Фасадата на районната приемна на полицията в столичния квартал Овча купел е изрисувана с графит на Петко Войвода. Оказва се, че в случая не става въпрос за вандалски акт, както се приемат рисунките по фасадите. Разкрасяването е станало с пълното съдействие и разрешение на МВР. Образите са избрани на случайен принцип. Те са част от бъдещ проект, който цели повечето национални образи да бъдат по цяла София. Ботев, Паиси, Симеон Велики, Левски, Бенковски, Раковски и Хан Аспарух сме изобразили тук. Първо ме провокира това, че отдолу площа под тях, който беше преди това, беше надраскана много лошо, с свастики и нецензурни думи. Всеки, който ме срещне, който ме познава, ме поздравява за това, което сме свършили. С тези графити можем да се гордеем, че сме българи. А най-хубавото е, че те са направени безкористно и общината застава твърдо зад тях. Миналата година почнахме с общината на Ботевградско шосе, подлез номер 3. С една картина. Има още 2-3 стени долу, които останаха. Мисля тази година, ако има възможност да ги направя тях, за да може целият подлез да го направим като една галерия. Проектът не свършва само с столицата. Вече се работи и с други общини. С общината в Пловдив, под централна площа подлеза, композиция от тракийски съкровища изобразихме там. Стената е доста голяма, 300 квадратни метра. Иван твърди, че сградите, от които сме обградени и в които живеем, са сиви и мрачни. Именно за това прави подсветни графити, които да създават добро настроение. Тук е спирка. Много пъти съм виждал хора как тичат на фанат рейса. И затова реших да символизирам бързината на хората и бързото ежедневие с най-бързото сухоземно животно, което е случая гепарда. На репа за вестници съм направил натюрморт. Иска да покажа една друга страна на самия реп. Така че пак да променя средата. По-мащабната цел на проекта е всички фасади на сгради с безмислени драсканици да бъдат преобразени.